Кейт Мидълтън и принц Уилям се омъжиха на 29 април 2011 година при невиждан интерес. Повече от 1 милион души бяха по улиците на Лондон, а публиката по целия свят бе над 2 милиарда. След невероятния британски блясък на сватбата им през декември 2012 година от Бъкингамския дворец обявиха, че Уилям и Кейт очакват първото си бебе. Желанието им си на Тим Джордж да се здобие с сестричка ще се сбъдне, тъй като според лондонските медии вече е потвърдено, че Кейт е бременна с момиче. Много вероятно е да бъде кръстено на покойната майка на Уилям Даяна. Второто дете на Кейт ще бъде четвъртия престолонаследник. Според запознати източници, Уилям и Кейт вече се подготвят да посрещнат с цял гардероб бъдещата принцеса.